Господин Николов, Бургас е един от градовете, които видимо се разкрасиха през последните години. Имате и не един приз за най-добър град за живеене, което е видимо дори в общината. Какво правите сега, за да запазите това ниво и за да го продължите? Аз се радвам, че много градове в България се разкрасиха и благодарение на европейските програми, разбира се, и на активността на кметовете. Бургас има своята специфика и колорит е малко по-различен, защото сме така на Южното море на България и има така по-артистичен дух, който се опитваме да го запазим и да го разширим, да го развием. На къде и какво? Това е изключително сложен и труден въпрос, защото Бургас е буквално притиснат като едно менгеме. От изток е морето, на север-запад и юг са три езера, две от които са резервати и защитени територии и заради хигиенните зони. Ние сме силно ограничени за ново строителство и ново развитие. Затова чрез изграждането на новите транспортни коридори искаме да увеличим територията, която може да се освои и да бъде достъпна. Освен за търговски зони, индустриално строителство, искаме и да се разширим и с нови територии, с жилищно строителство, защото в момента спокойно мога да кажа, че един от големите проблеми на града е презастрояването и ежедневно имаме подписки, жалби за новото строителство. За съжаление, заради масовата реституция през последните 25 години имаме възстановени около 550 частни терена и голяма част от тях собствениците им искат да се реализират, да изградят някаква сграда, било то по-големи си процент е жилищна или търговска. И това допълнително натоварва градската инфраструктура заради оскъдната територия. На къде ще се развивате? Къде обмисляте нови квартали да се появят? Индустриално ще се развиваме на запад. Там ще изнесем буквално цялата търговска индустриална зона. В момента изграждаме нова индустриална зона в западна посока. Може би от всички терени, около 70% от терените вече са разпродадени, започват и се изграждат в момента нови предприятия, но това не е достатъчно. Много частни терени има, които ние искаме да предоставим за реализация. Жилищните зони ще бъдат на север и на юг. В момента вече е влязал частично в по-голям процент подробен устройствен план за така наречени квартал, който се намира ъгъла или кюшето по старо название, както и зоната на Крайморие. Но, съжаление, там държавата и инфраструктурните дружества трябва да инвестират огромни средства. Примерно за Крайморие са необходим повече от 35 милиона за изграждане на канализация, за довеждане на газ, на оптика, както и за пътната инфраструктура. По оперативни програми европейски средства тези пари са недостъпни, защото са на новоизграждащи се квартали. Регламентът не го позволява. Затова искаме да направим поетапни частични инвестиции и разчитаме наистина на подкрепата на държавата, за да усвоим новите жилищни територии. За град като Бургас предполагам, че трафика е сериозен проблем. Знам, че работите активно за транзитните коридори. Докъде сте стигнали? Даже не очаквахме, че толкова много ще засили трафика, не само към Северно Черноморие, посока Слънчев бряг, но на юг. Всичките нови курортни зони, които се инвестират и реализират на юг от Бургас, допълнително издърпват сериозен трафик, не само леки автомобили, но и тежкотоварни автомобили. Наскоро приключихме част от южния обход на Бургас, улица Крейзерна с четирилентова връзка. Сега предстои Агенция пътна инфраструктура да ни помогне да изградим пътен възел Владимир Павлов, за да може да осигурим двулентово преминаване транзитно в посока Южно Черноморие. На съжаление и ПТП-тата се увеличиха. За още по-голямо съжаление и смъртните случаи. Очакваме големи проблеми да имаме и в момента имаме с направление Бургас Слънчев бряг, защото... Там кога ще се реализира 4-лентовия път, за който говорим от години? Уверението на Министерството на регионалното развитие, Агенция пътна инфраструктура, че максимум до една година ще приключи връзката Бургас Слънчев бряг. Това ще ни създаде на града допълнителни проблеми, защото от
три паралелни връзки към Слънчев бряг, трафика ще мине изцяло само през Бургас. Отделно забелязах много заселен трафик и в посока Варна и Добрич заради използването на магистрала Тракия. И градските транспортни артерии просто са подложени на сериозен стрес. Като добавим и нарушенията на големите превозвачи, автомобилните компании, които превозват стоки, зърно, скална маса и всякакви други стоки заради пристанище Бургас, имаме масови нарушения с претоварването. Стартира голяма кампания на община Бургас, Държавната автомобилна инспекция, пътна полиция, всички служби да правим масови проверки за тези претоварвания. Защото разбирам, че имате сериозни проблеми с инфраструктурата, с асфалта. Сериозни проблеми заради високите температури. Еластичността на асфалта е много по-висока и това претоварване буквално потъва в асфалта и се получават коловози, които след първата зима ще бъдат ями и дупки. И огромните средства, които ни влагаме в изграждането на пътни връзки, ще отидат просто на празно. Това е до някъде национален проблем, защото по-голямата част от тези транзитни коридори са държавни и за тях се грижи агенцията, държавната агенция, но и имаме и общински трасета. Затова тук следващите някои дни масово ще продължат тези проверки. Вече имаме констатирано двойно превишаване на допустимите норми за допустима товарна ОС. Започнаха и сериозни санкции. Наистина очаквам колегите от останалите служби да се свършат перфектно работа. Казахте, че града се задъхва буквално от този трафик, който идва насам. Какъв е изхода? Какво е решението? Изхода е транзитни обходи на Бургас. Жизненно важно за града се направи северния обход. Ние имаме не хвърлям просто ръкавицата. Ние до момента сме подготвили работен проект с конкретни парцеларни планове, с подробен устройствен план за изграждане на такъв северен обход. Очакваме Агенция Пътна инфраструктура, успорено с трасето Бургас-Слънчев бряг, да изгради северен обход на Бургас, защото магистрала Тракия буквално се излива в центъра на града. Господин Николов, знаем, че миналия сезон беше много силен, но какви са индикациите за това лято, специално за Бургас? Това лято няма да е по-различно от миналото. Сигурно сезона ще бъде малко по-добър от миналото година, но все още рано да говорим за някакви проценти. Юли какъв беше? Юли беше доста натоварен. Върнаха се туристи от стари пазари, поляците, имаме масово увеличение на ИМРС сред поляците, сред англичаните, сред немците. Един традиционен пазар е немския. Примерно днес на летище Бургас ще каснат и излетят около 120 самолета. Това е сериозен стрес за града, защото имаме масово жалби и за шума от прилитащите самолети над града. Но няма перфектно щастие. Да, но хората пускат жалби и са прави, защото за тях това е град, в който те работят и сутрин стават рано за работа, но заради така силния натоварен летателен режим, голяма част от захождането на самолетите към летище Бургас става през града и ниското прилитане допълнително стресира хората и ги притеснява. На няколко пъти се свързахме с министерството, лично с министъра говорих, да дават предписания чрез РВД към командирите на самолети и полети, да пренасочват кацането вместо през града, да минава през северната посока, но все пак това до някъде и право и единствено решение, което го взима командира на полета с цел безопасност на пътниците, затова и посоката на вятъра дава отражение и няма как ние като местна власт да влияем на този процес. Знам, че сте в преговори с нискотарифни компании. Какво се работи в тази връзка? Имате ли новини? С двете най-големи компании преговаряме активно. Имаме създаден с решение на Общинския съвет градски фонд за допълнително стимулиране на нискотарифните полети. В активни преговори сме с туроператори, са собствениците на хотелски бази в града. Казината също изявиха желание
да спонсорират такива нискотарифни полети, включително и с колегите от останалите черноморски общини на Бургаския залив, това са Несебър, Поморие и Созопол, има уверението на колегите кметове, че те също се включат като финансови донори към този фонд. Така че в момента сме почти на финал по отношение на нови дестинации. Основно те са европейски градове. На къде? За Италия, Германия, за Испания преговаряме, за Израел, Централна Европа, Унгария, Австрия, Полша. Но все пак това е въпрос на отношение на менеджмента по връзка с пазарите. Казахте преди малко, че е много силен юли. Имате ли някаква статистика вече? Статистиката е, че юли, сравнение с юли 2016 година, около между 5 и 8% повече туристи са минали като транзит. Нека да приключи сезона, за да имаме по-така пълнота, по-голяма пълнота по отношение на туризма. Какви атракции за туристите има в Бургас това лято? Бургас продължава и тази година силния интерес към нашия остров. Там от общината подготвяме различни културни мероприятия, допълнително така да направим по-атрактивно и по-интересно пребиваването на острова. Тази година имаме около 20% ръст на посещението на фестивала на пясъчните фигури. Аква Калиде в морската градина ежедневно, всяка вечер има някакво културно събитие, даже вече отказваме събития заради пренатоварването на морската градина. И даже наскоро открихте там един обновен център, който е така, да. Едно връщане назад във времето. Това е историческото ядро на морската градина, така ние възстановихме така както е била преди 100 години, тогава е изградена тази част на морската градина. Това е любимото място на бургазлии. Успяхме да подменим изцяло алейната мрежа, изградихме на ново поливна система, ново енергийно ефективно осветление, пейки, нови атракции, много нови детски кътове. Изградихме в морската градина, нови екотоалетни и така успяхме ненатоварващо да създадем допълнителен комфорт и удобство на всички, за да може особено възрастни хора да се чувстват там наистина релаксиращо. Знам за ваша идея за бомбоубежищата да бъдат префасонирани, така да се каже. Докъде стигате с това? Да, имаме такъв проект за подземен град. Той е много интересен, изключително атрактивен, но, съжаление, самата морска градина се намира на територия, която е активно слачите. Това е зона, където буквално се слича с много бавна скорост към морето и тези вътрешни подземни коридори, една голяма част от тях се налага допълнително да се укрепва с цел безопасност на туристи, които ще ползват тази атракция. В момента имаме много сериозна сметка за бюджет за това укрепване. Повече от 6-7 милиона трябва да инвестира общината. Икономически това е неоправдано, защото атракцията не може да възстанови тази голяма инвестиция и в момента чакаме друго инженерингово решение, за да може така да бъдат укрепени подземните коридори, че да не съществува риск за туристите и за гостите, които ще ползват тази атракция. Иначе проектът е перфектен. Е замразен за момента, така ли? Да, с визуализация, с различни зони, където интерактивно ще бъдат така шокирани до някъде и провокирани посетителите. Очакваме най-вече инженерите и конструкторите да дадат адекватно с нашите финансови възможности предложение и ще го продължим отново. А морето чисто ли е? Защото когато говорим за морски град, това е един от първите въпроси. Можем ли да сме сигурни? Със сигурност морето е по-чисто от предходни години, защото тази година допълнително изградихме нови канализации, пречиствателни станции, вече функционира нова пречиствателна станция в кварталите ни Венево, Банево, Ветрен, Минерални бани. До сега от попадните води се вливаха чрез Атанасовско езеро, буквално в Бургаския залив. Имаме изградена пречиствателна станция в комплекс Меден рудник, КПС с заустване на квартал Сарафово в пречиствателната станция в Поморе. Така че по-голямата част, всъщност голямата част на жилищната територия, обхваната
и е заустена към пречиствателни съоръжения. Има много по-стриктен контрол по отношение на замърсяването от страна на корабите. Има нова система за мониторинг на замърсяването на Бургаския залив. Заедно с колегите от пристанищна инфраструктура работим в тази посока и смея да твърдя, че и след новите замервания, които правим с рези на всеки 15 дни за наличието на колиформи и микроорганизми в водите на Бургаския залив, лабораторните анализи показват по-добри и по-добри показатели. Пък и тази година, заради цъфтежа на един специфичен планктон водорасъл и самият цвят на морето е малко по-тюркоазен, е точно така забелязано. И това се харесва на хората. Но пък специалистите казват, че рядко цъфти това водорасло, но то се развива, когато има благоприятна чиста среда, което показва, че наистина вървим в посока изчистване на залива. Това е страхотно, наистина. Кой е най-добрият град за живеене за вас? За мен, разбира се, Бургас, и не бих го заменил за друг град. Като всеки един съвременен град, той си има така своя чар, но имаме и доста проблеми, които те първо предстоят да се решават. Всички съвременни градове имат подобни проблеми и предизвикателства. Надявам се така да имаме здрави и да си можем да позволим по-бързо реализирането на проектите, които сме стартирали. Инфраструктурни проекти, спортни. Да, зала Арена е нещото, което в момента се строи. Там какво ще се случва? Тя всъщност е национална спортна зала, защото ще бъде единствена, която ще отговаря в страната на критериите за международни, европейски и световни първенства по лека атлетика. Самия проект беше съгласуван и съобразен с изискванията на Световната федерация по лека атлетика, на Европейската федерация по лека атлетика. Сергей Бубка идваше на стартирането на строежа. Той даде някакво предложение със своите експерти за допълнително изграждане на нови зони, които да помогнат за тренировките, за провеждането на такива състезания. Предполагам, че и концерти ще могат да се организират. Тя ще бъде многофункционална, буквално вътре ще могат да влизат много тежкотоварни автомобили, които да носят сцени, може да се изгради басейн и ледена площадка вътре на арената на спортната зала. Кога ще бъде завършена? Надявам се до година и 3-4 месеца трябва да тя да бъде готова. Освен залата, има и две тренировъчни зали към този комплекс. Така че това ще помогне не само за развитието на спорта в Бургас и на региона, но това ще помогне и за развитието на туризма, защото календара на спортните събития е така съставен, че да използва гъвкаво свободната леглова база извън активния туристически сезон. По този начин ние ще разширим периферията на туризма, защото едно голямо събитие, примерно европейско или световно първенство, допълнително ще привлече с екипите, отборите тук някъде около 6-7 до 8 хиляди души. Това е и всъщност, доколкото знам, ваша мечта да удължите максимално сезона. Точно така е, защото е прекалено кратък в сравнение с конкурентните туристически пазари. Гърция, Турция, там са... Кой град искате да прилича Бургас? На много градове искам да е компилация между Барселона, Виена, Лион, Марсилия, например. Между другото, компания от Франция преди 100 години изграждала Бургаското пристанище. И една голяма част от всички гранитни блокове на Бургаското пристанище са доставени чрез кораби от Марсилия. И наскоро даже пристанището от Марсилия ни подари с такъв марсилски камък нова плоча, която сложихме като надпис на Бургаската магазия, която открихме миналата година за повече атракции. Това с българската Марсилия. Например.